бяхме за 8 месеца в Ляво, за да се преборим за закона за личната помощ. Сега съм тук, за да ги подкрепя. Те винаги са ме подкрепили и аз тях, защото каузите ни са справедливи и са в интерес на гражданите. Има още много какво да се направи за подкрепа на хората с увреждания. Депутатите не хаят за това, че несправедливостите, които бяха допуснати през миналата година с месечната финансова подкрепа, ще продължат. Ще бъдат ощетявани хора, ще бъдат ощетявани деца с увреждания. Иска се още много работа и опити да се будим обществото, за да накара институциите да се свършат работата. Но вместо да се погрижат за хората с увреждания, те се чудят кого на какви постове да продължат да издигат и да дразнят хората. Очаквате ли исканията да бъдат чути и всъщност да се сбъднат желанията на майките? Аз съм оптимист. Вярвам, че всяка справедлива кауза рано или късно се случва, но по-добре рано, за да не страдат толкова хора. Много се надявам и използвам и този случай да призова депутатите да променят, да повишат финансовата подкрепа на три групи хора с увреждания, на военноинвалидите, на тези, които получават наследствени пенсии, на тези, които получават пенсии за осигурителен стаж и възраст и за инвалидност, защото те са тежко ощетени от правилата, които бяха приети по предложение на социалния министър. Същото е и с децата с увреждания, които не се отглеждат от биологичните им родители, от баби и дядовци. Те също вместо 930 лева получават 490, което не е честно. Използвам случая отново да кажа, отворили сте бюджета, обсъждате го, приемете тези промени, така че хората да не се чувстват обидени, ощетени и ограбени в собствената си държава. Благодаря ви.